Азбука на животните. Голямата бяла акула намирисва кръв от 4 км. Любимата й храна са тюлените. Има около 60 вида акули. Майски бръмбър. Майският бръмбър се храни с листата на овошките и другите дървета. Вълк. Той е хищник. Живее в планините на глутници. Горголица. Главата, вратът и гърдите са сиви. Храни се с насекоми и семена. Делфин. Делфините живеят в океаните и моретата. Хранят се с риба. Бозайници са. Мъжките елени се менят рогата всяка година. Ядат трева и листа. Жабите живеят във водата и на сушата. Те скачат и клакат. Заек. Има диви и домашни зайци. Те са пухкави, бели, сиви или кафяви. Живеят навсякъде в планините, равнините, степите. Ядат трева или кора на дърветата. Игуаната се храни с трева и листа. Тя е влечуго. Слави. Храни се с насекоми. Прави си гнездо по дърветата. Славичето пее хубаво станичко гласче. Котка. Обича мишки и сирене. Има различни породи. Персийска, сиамска, ангорска, лична, превъзходна. Изглежда мила, нежна, с остри ногти. Лисица. Лисицата е сиво-червена на цвят. Тя се храни с зайци. Живее в гората. Има 4 крака. Знае много хитрини. Мравка. Мравките живеят в мравуняци. Хранят се с вредни насекоми и зранца. Живеят в мравуняка. Носорог. Има 4 вида носорози, но само един не е застрашен. Другите 3 са застрашени. Овците ги гонят, за да изземат рогата. От тях правят дръжки на чаши. Живеят в Африка. Търкалят се в кълта, за да се предпазят от много животинки. Орел. Орелът лети много бързо. Живее в гнездата по скалите. Храни се с малки птички. Прилеп. Прилепът обича да живее на високо и на тъмно. Крилете му са като мала. Риби. Рибите се хранят с водорасли, живеят в водата, покрити са с люспи, дишат с хриле. Слонът е тревопасно животно. Той е сив на цвят. Живее в Южна Африка. Пие вода с хобота си. Таралеж. Таралежа е бозайник. Има неголямо тяло, покрито с бодли. При опасност той се свива на кълбо. Уакари е маймуна. Храни се с банани и живее в джунглата. Феник. Феникът е вид лисица с много големи уши. Среща се в пустинята Сахара. Тежи 1,5 кг. Кожата му е цвят на пясъкът, за да се прикрие от враговете си. Хипопотам. Хипопотамът има здрави зъби. Яде по 60 кг храна на ден. Той е голямо животно. Цаца. Има над 20 имена. Риба, която живее в солени води. Малка, без люспи, дълга 4-5 см. Живее по 1 година. Чакал. Чакалът е много бърз. Живее в гората. Хради се с месо, вие саба по нощ. Шаран. Шаран е всеядна риба, диша с хриле. Щъркел. Когато си размаха крилете е 2 метра. Висок е 1 метър. Храни се с жаби, гущери и насекоми. Живее в гнездо. Лъв. Лъвът е хищник. Храни се с месо. Той е бозайник. Казват, че е цар на животните. Сьомга. Възрастните се хранят с риба, а малките с планктон, малки рачета и дребни рибки. Живеят в северните части на Атлантическия океан. Йордечката вид птица, която плува добре. Живее до езерата
и реките, отглежда се за месо, яйца и пух, яде семена, трева и насекоми. Яретата са малки котлета. Те са бозайници с твърда козина. Яретата са домашни животни. Хранят се с мляко и трева.